Кекеша. Искам само да ви покажа за томболата ми. Ще подаря Minecraft Premium аккаунт или Too Many Items или Хозунито. Ще записвам на текстов документ. Ето, цъкам записи. Сега ще записвам. Значи, първия ще е... Първия с най-много може да е... един близко до на Ямбол. Ето го. Той има 932 абонати. Поздравления, ако гледаш този клип. Значи, добре и ти подарявам Хозунито. Записвам. Хозунито. Второ. Ей този. 46 абоната. С него сме правили видео, той има канал, така му е. Значи, той защото е снимал с мен и защото има абонати и се признаваме, това получава може би аватар. Аватар. Друг. Той има 30 абоната. Това че не е. Едно. 361 абоната. Поздравление, Михаил Русенов Димитров. Получаваш Хозуни и аватар. Михаил Русенов Димитров. Хозуни плюс аватар. Друг. Някой са много абонати. Злакс. Не знам колко абонати има, за това че... Друг. Антуан. Поздравления, Антуан, получаваш. Сега ще видите какво получава той. Антуан получава... какво да бъде? Да, получава... Не е интро. Получава аватар. И сега последния ни, който търсим. Може да е Слабоге. Той има 553. Това той се на интро. Това не го знам. Това 222 абоната. Не. Добре, YouTube.
има 51 абоната. Той е снимал клипове с мен. Той се казва Pro Gamer. Само че аз съм го кръстил така. И той получава Pro Gamer, получава аватар. Не, той получава клип с мен. И това беше всичко от мен. И чао всички, които ме гледате. Другия ще бъде другия път. И